Легенда разказва, че владетелят на прабългарите хан Кубрат повикал 5-те си сина и им завещал да не се разделят и да бъдат винаги заедно. Те, разбира се, не го послушали. След време хазарите нападнали прабългарите и пленили дъщерята на Кубрат Хуба. Хан Баян признал хазарското владичество и останал при пленената си сестра. Другите тръгнали да търсят свободна земя за своите племена. След време полетял гълъб с златен конец на крачето, което, както се били разбрали с Аспарух, било знак да избягат. Така Хуба и Баян достигнали водите на Дунав. Само птицата можела да им покаже пътя, а те не знаели как да преминат на другия бряг. Баян взел бял конец, който Хуба вързала на крачето на гълъба, като зов за помощ. В този момент се появили преследвачи от хунското племе, които започнали да ги обстрелват. Стрела пронизала хан Баян, а конецът, който държал, почервенял от кръвта му. Щом птицата с червено-бял конец долетяла до Аспарух, той разбрал, че Баян и Хуба са в смъртна опасност. Щом видели армията на Аспарух до реката, хуните побягнали. Аспарух взел конеца на Баян и завързал белия му край с червения. Накичил всеки един от своите войници с късче от този свещен конец. Той признал пред войската си, че с неговите братя не са се вслушали в съветите на баща си. И така са заплатили с кръвта си. Заръчал червено: белият конец никога да не се разкъсва, защото тази окървавена нишка завинаги ще свързва българите.